А, О, някой джойна. да, знам. Това сме аз и Алекс. Ето го там ще оцеляваме на Skyblock PvP. Двамата, не двамата, но отделни острови и ще оцеляваме. Да. Почва Алекс. Старт! Да, давай. Само трябва да му Добре. кажа. Окей, survival skill 100%. Добре, дърво. Абе, това дърво, къде го засея? Абе, махай се от тук, снимаме. После ще му пратя клипа да види. Добре. Бутало. Опа, тук има нещо, редстоун система, човек. Може би ще правя капани. Кажи му да застане на спауна и оттам. Стой си в топката и гледай. Окей, патка. Добре. Вода. Имам Малко торта. повече. Водата ми се защото е бъгнала, съжалявам. И ще се получи да. Научил съм се като хората, нали? И аз имам торта. И Браво. тая торта заслужава да застане тук. Добре. Сега трябва да почакам да порасне тъпото дърво. Или да стигнем до острова. Не. Виж го Ей. Да, какво прави всъщност? Ще му оцели. Вчера Не го скъсах твой мотивите. Човек, той ме е да кантал. саботираш Криско. Добре. Ооо, фак, съм прост. Наистина ли? О, за малко не изгорях в лавата. Погледни какво си имам. Аз не виждам. Аз няма да си скъбя дърта така гадно. Той е ценен, макар че под мен има много. И малко по-надолу. Аз вече имам дърво. Браво, аз имах предвид тебе. Вижте, че аз постоянно оцелявам. Ти не знам какво правиш в Майнкрафт, но аз постоянно оцелявам, така че... Не играя много Майнкрафт, играя и в Legend. О, не. Какво? Нищо. Нещо изписано. Ау. Защо имам върна Тайтън? Който го използвах преди няколко минути. Отделено. Окей, мисля, че почти стигнах до острова. Окей, крафтинг тейбъл. Чек, той на спауна си я направи. Ау, умирам в лавата. Окей. Май не съм такова про. Аз тям да ям. Отивай. Да ядеш. Да мляскаш. Не, добре, че не. Да, наистина. Само стреляш някакви стрели. Ти снял, ма. Че ще саботира нещо, се притеснявам, да. Ох. Опа. Окей, ще се направя кирка. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . . . 。 . . . . . . 。 . . 。. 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 Ох.
Тишина. Да, човек. Но тък му го Не забелязах. знам, аз така, в момента съм някакъв. Концентриран. Да. Мисля, докато си копая кабелтон, мисля как да те атакувам. Дай ми видео на моя нещо. О май гот, мъртъв си. Така, Iron Mage. О, не. О, не, забравяй, че имам TNT чест. Как ще го запалиш? С редстоун само. Вярно. Аз също забравих. Що? О, вече си мъртъв. Вече си мъртъв. Вече. О, фък, ударих. Сега се чувствам тъп, че направих Iron Mage. Човек, в този чест няма нищо. О, мага. Аз Може съм би е някакъв... прецакан. Ужасно. Може би е някакъв трол чест, да знам. Аз имам дъма гащи и дъма меч, така че ще се разя. В този чест нямаше ли нещо? Къде? Оф, добре, ще играя... Оф, този скайблок. Добре, лака мене. Ще изненадам. Добре, вече няма да мисля. Как? Ооо. Това е изненадващо. Окей, отивам в недъра. Ко? Или всъщност не, имам по-добра идея. Enchanting Table. Да, имам неща за Enchanting Table. О, да, мъртъв си. Добре. О, не, по дяволите нямам диаманти за Enchanting Table. Ха-ха. Не. О. Окей, се тая. Намерих Iron и Gold. Че вече е мъртъв си. Имам дъма гащи, ще направя Iron Chestplate. Градник. Омага! Много съм тъп. Бак. Дисконектнах. Приземих се много гадно. Чакай да. Да не умря? Да. Нищо. Направи го да си падиш айтемите, просто да лети до там. Ама аз мога да летя така. Трябва ми кофата. Добре, както взема те прости тъпи. Взех то. Нямам паза, така че... О, да. Окей, имам... Iron. Така че си мъртъв.
Всъщност имам 22 айрон, чакай. Се. Да. Така, почвам да събирам кабелстон да строя към теб. Ау! Не, забравих, че няма вода. Дяволите, горя. Не. А дяволите. Окей. Сега. Ще падна много гадно. Така. Откъде имам гъба? Окей, това е странно. Окей, тръгвам към теб. Освен ако нямаш лък, не можеш да ме спреш. Ой, ти си имаш броня. Май съм те подценил. Май сериозно съм те подценил. Окей, от тук нататък последно хилване. Хилвам тебе. Да нямаш лък. Не съм много добър с лъка. За зрителите, да се изложа възможно най-много, бях с лък на Енчантал, той беше с нормален лък и ме уби няколко пъти и беше ужасно. Бях на 6 пъти сега. Има към 5-6 дни.
Да. Просто беше ужасно. Което означава не съм добър с лък, а само с меч. Бягай. О, бе, диамантината врага прави всичко. Добре, ти победи. Или искаш още един път? Знаеш ко? Какво? Капана ми беше, ти като дойдеш тука, и аз като почна да бия и да паднеш, още малко ти остана да паднеш и тази дупка. Ела ти я покажа. Да, аз паднах вътре всъщност. Падна? Мгм. И аз бутам. Ама ти видя ли тази дупка? Да, видях я, куче мръсна. Ти ме биеш ли? Добре, ще хапна малко това. Той къде отиде? Само да не ма хване от някъде, че... Шум някакви полшинки. Да не са полшинки за XP. Да. Ще пада от високо място, бе. Чакай малко. Ти си на гъма. Дали, бе? Добре, ти окончателно ти си победителя. Нарочно човек си направиха броня от диаманти за нагръдник, защото ти там преселиш, нали? Ама как се е бъгнал той? Ела да видиш. Ти си победител, как се чувстваш? Добре. Не, чувствам се великолепно. Чувствам се. Какво? Направо да полетя. Не, базикам се умре. Добре, това приключи наш клип, ще снимаме още на други мапа. И до скоро, кажи чао, Алекс. Чао. Да! О май гад.